Рано или късно в България ще плащаме с евро. Страната ни е поела ангажимент да въведе единната валута още с договора си за присъединяване към Европейския съюз. Само 3 държави в съюза нямат такова задължение. Великобритания и Дания договориха това да не важи за тях, а в Швеция въвеждането на еврото беше отхвърлено от избирателите на референдум. До сега критериите за въвеждане на еврото бяха 5. Това са така наречените мастрихтски критерии. Инфлацията да е до 1,5% по-висока от средната за трите най-добре представящи се държави, дългът да не е повече от 60% от брутния вътрешен продукт, а дефицитът да е под 3%. Поне 2 години наблюдение на валутния курс в така нареченият ERM2, популярен като чакалнята за еврозоната. Дългосрочните лихви да са до 2% по-високи от средните за трите най-добре представящи се държави. В момента България изпълнява 4 от 5 изисквания. Страхът от повторение на дълговата криза обаче накара европейските лидери да създадат първо Европейски фонд за финансова стабилност. Той трябва да бъде наследен от Европейския стабилизационен механизъм, който се очаква да влезе в сила от юли 2012 година. Това на практика въвежда допълнителни условия за приемане на еврото. Точният ангажимент на България още не е известен. Първоначално страната трябва да внесе 50% от своето участие в капитала на фонда. Очаква се това да са между 300 и 350 милиона евро, което се определя според брутния вътрешен продукт. В следващите 12 години страната трябва да внесе и останалите си 50%. Така, общата вноска ще бъде между 600 и 700 милиона евро. Освен това, има опасения, че страната ни трябва да предостави гаранции между 2,6 и 4,2 милиарда евро. Ако не всички страни се присъединят към еврозоната, сумата ще стане и по-голяма. Тези пари остават в България, но при определени обстоятелства може да се наложи част от тях също да бъдат платени. На фона на цената, която трябва да плати, както финансова, така и под формата на политически ангажимент за съгласуване за бъдещи реформи, определено цената изглежда нерентабилна и според мен страната трябва да изчака с присъединяването си към еврозоната. Може да се каже, че България носи всички негативи, които се случват в еврозоната. В същото време тя не се ползва от ниските лихвени проценти, които са характерни за еврозоната. От тази гледна точка за България е изгодно по-бързото влизане в еврозоната. Но парите не са всичко. България вече подкрепи договор за стабилност, координация и управление в икономическия и паричен съюз, част от който е популярен като фискален пакт, с условието, че няма да участва в договорености, които предполагат хармонизиране на данъчната политика. Всъщност, думата данъци никъде не присъства в договора, но в глава 4 има текст, който задължава страните да обсъждат и координират предварително всички икономически реформи. И на практика структурни реформи, които са важни за страната, но не са удобни на други страни в Европейския съюз, могат да бъдат забавени, отложени или въобще да бъдат префасонирани по начин, по който е удобен на останали страни, но не и на България. Ако България смята, че е добре в Европейския съюз да се постигне по-голяма координация на икономическите политики, тя може да застъпва тази теза. Ако тя смята, че това не е изгодно, не е задължително да участва в някакво по-сериозно задълбочаване. Договорът за стабилност, координация и управление беше подкрепен от 25 държави, включително и България. Великобритания и Чехия вече декларираха, че няма да се присъединят. Още за пътя на България към еврото четете на Капитал.bg.